Здравейте, аз съм Рос и сега исках да ви пожелая честит 1 юни на всички деца, малки и пораснали. Това, което исках да ви пожелая е не спирайте да бъдете себе си и дори и да сте вече пораснали, не е нужно да се държите като такива и може да не загърбате старите си мани или занимания, само защото би трябвало, като вече сте по-големи. Така че все пак всички сме деца, докато искаме и бъдете верни на себе си. Така, освен това ще ви покажа нещата, които получих за 1 юни. Първо е тази фешенистка, която е от новата серия. Тя е висока. И също така си взех и една ниска, които може би ще покажа в следващото видео. И честит празник на всички!